Гати, каква прекрасна пролетна утрин. Как вълшебно пеят птичките. Ти какво свириш, бе? Аз подсвирквам си просто тука. Така си ги мислиш тези работи. Ти договор с Спорфон имаш ли? Ма какъв договор? Аз излизам да си се разхождам и си свирукам просто, бе. Не може нито да свирукаш, нито дори тон да се чуе, без да имаш договор с Спорфон. Ама аз птичките такова... Какво птичките? Ти птичките не ги гледай. Те са си изрядни. Имат си договор и си го спазват. Птичките? Има договор. Ние ги представляваме. Всички сладкопойни птици са си уредили отношенията с нас. И сладкопойната чучулига, и канарчето, и папагалите Жако. Всички те са членове на Порфон и Мюзик Тартор. Само сивият кост нещо ни се изплъзва, понеже бил признат за световен имитатор от ЮНЕСКО. И имал право да имитира всякакви звуци, но и на него ще му намерим челъма. Баси майката. Какво? Какво каза? Бе. Това текст на Хиподил ли? Ой, за това не си платил, нали? Ето, за 2 минути те фащам 2 пъти в нарушение на закона за авторското право. Но понеже ти за първи път ще се размиеш с 20 кинта. Айде. Ето. Заповядай. Какво е това? Стикер. Стикер, който удостоверява, че сме си оправили за отношението. Но понеже минаваш само с 20 кинта, стикерът ти е за една седмица. Само за една седмица? Да, нещо като винетка. Седмична винетка. Хайде сега, пей, свири на воля и цитирай когато си искаш цяла седмица. Баси майката и това ако не е рекет. Напълно законен рекет. Полицията издирва опасен рецидивист и сериен крадец с 256 висящи дела. Разбивал и обрал множество апартаменти и магазини. От МВР призовават гражданите към бдителност и умоляват който разполага с какъвто и вид апаратура за видеонаблюдение да я оставят включена нон-стоп, за да може полицията да види крадеца поне на снимка. Обрали са и другите съседи. Петрови! Всичко са им взели. Баси. Миналия ден Иванови, преди 2 дни Стоянови, сега и тези. Няма спиране този. Мисля, че идва нашия ред. Трябва да вземем някакви предпазни мерки. Някой от вас да има видеокамера?
От телевизията казаха хората, които имат видеокамери, да ги включат, за да могат да се снимат с крадеца. Не, казаха да бъдем бдителни. Ще дежурим. Аз ще пазя тази нощ. Цяла нощ няма да спя. И ще го хвана тоя гад. Само да посмее да влезе тук. CD плеер и Тесла. Ще се бориш с опасен рецидивист с CD плеер и Тесла. Да, това е моето тайно оръжие. А Теслата е за всеки случай. Аз си знам какво правя. Вие измислете нещо да ме държите да не заспя. Задължително трябва да остана буден цяла нощ. Кафе? Цяла кана ще ти приготвя. Хапчета. Тук някъде трябва да имаме хапчета против заспиване. Чакай малко. Това са хапчета против забременяване. Еми, те вършат същата работа, моето момиче. Добре, хайде, с тях няма как да не останеш буден. И спи две наведнъж. Всичките ще спя, за всеки случай. Готово. Сега вече може да спите спокойно. Вече има кой да ви пази. А сега за всички будуващи граждани, които не спят, за да се пазят от крадци, продължаваме с 3277 епизод на любимия ви турски сериал «Смелост и грозота». Стой! Сега те сгащих. Ти ли бе? Я се виж къв си. Мръшляк. Колко такива като тебе съм усъкатил. Напълнил съм пирогов с тях. Какво го гледаш толкова късотофон? Да няма да ме записваш, а? Не.
Не! Не! Не ми го подчинявай! Не бей! Всичко ще ти дам! Даже и отгоре! Даже и отгоре ще ти върна! Всичко ще ти върна! Даже и отгоре ще ти дам! Не дей! Ти си нашият герой. Безстрашен и смел. Как? Аз съм страшилището за всеки крадец. Браво, пич. Това е работа. Не кара ни да се гордеем с тебе. Браво! А как само го повалих?